Чакай малко, сега ще се объря. Затварям, че ми дойде купувач. Педжито! Какво ми правиш двора? Ти да не си ученик на Петър Дънов и да си дошъл тук да събираш енергия, а? Аз съм топ 5 на IT специалистите на България. Дойдох, защото разбрах, че тук е меката на IT специалистите. И аз вземи тази антена и започва да търсиш сигнал. Ще търсим как няма да търсим. Заповядай ти. Тя завърти надясно. Идиот! Да ти причам на Google Maps! Кому въртиш като някой пумпал тук, бе? Така, я, чак, няма дигай, я разкаря, таче, разкаря. Що? Интернет сигнала си е супер, бе. Добър ден! Аз до сега на антената ли си говорих, бе? Сега ден ще влача тенджерата. Bunker Hill SpaceX Connection, motherfucker. Писнало ли ви от високи блокове, панели, етажна собственост, търсите комфорта и спокойствието за вашето семейство? Bunker Hill е вашето място. И повярвайте ми, покупката в момента е по-достъпна от всякога.